Окей, нека опитаме с пеене. Хайде, миме мамо ма. Миме маруля. Идеята бе да го направим звезда ала Манчев, Шишков. С музикантство и драматургия не се получи. Да на някой му хрумна абсурдната идея да го вкараме в рап клип. Йоу, менеджер свежест. Стоп! Менеджер свежест. Свеж съм за 2 мина. Свежите рими с лопата ги рина. Рина, при портокалите има мандарина. Стоп! Мило свежниче, и днес ми изгубиха времето в ненужни обучения. Питам се, защо ме занимават с камери и медии, щом имам толкова ангажименти към плодовете и зеленчуците в Lidl. Изобщо ежедневието ми е пълно с отговорности и вълнения. Ако аз свърша работата на друг, кой ще свърши моята работа под ягодите? Ето, например, вчера дойдоха нови круши. Изведнъж една от тях се търкула направо в ръцете ми. Точно като крушите в градината на баба. Още тогава разбрах какво ще бъде моето призвание. Да пече месо е негова съдба, той призван е да ни радва с храна. Той е враг на празният стомах, върху жар кюфтета мята с замах. Той е майстор от Бога надарен, говори се, че с крила е роден. Той сезонът е открил и купона вдъхновил, с марината овкусил, щастие на грил. Кеф на грил, майстор грил. Кеф на грил, майстор грил. Хайде стига, не ви е писна. И едно благодаря е достатъчно. Благодарим на грил майстора във всяка компания.